Здравейте, днес ще ви покажа как се прави рисунка на болдър. Взимаме най-твърдия молив. Ето го. Започваме да рисуваме. Чакайте само да приближа камерата. Ето. Започваме да правим ето така черта. Като сме направили тази черта, започваме да правим ето така. Надявам се да виждате. Сега започваме да правим ето така черта малка. Да не е много голяма, да е малка. И започваме да правим ето така тази чертичка. Сега да почваме също ето тази черта да я направим така. Хоп. Виждате? Супер. Погледнете как съм я направила. Така. Като сме направили тази чертичка, започваме директно нагоре. Като сме направили тази, директно ето така. Хоп. Ето какво трябва да получим. Сега най-накрая ще отсветим самата картина. Така. Рисуваме. Да, забравих да кажа, че това ще рисуваме болдър. Ето така. Хоп. Хоп. И рисуваме пружините от болдъра. Хоп. Така, ето. Сега да направим кръгчето тук, ето така. После ще направим ето така, ето тук това. Хоп. После ще направим, да кажем, квадратиче. Ето така. Хоп. Тук правим направо едно триъгълниче, ето така. Хоп. И може да се направим вече тук някаква голяма хватка, да кажем ето такава. Хоп. Така. Ето какво се получи. Така, тук ще направим ето такова кръгче. После ето тук ето така. Хоп. Перфектно. Те са малко една до друга, да, но няма значение. Като започнем ето това да правим, хоп, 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 ето, да. Така. Сега тук ще направим, какво да направим? Може да направим някакво кръгче или ето някакво е такова. Е такова за въртунка. Може да направим и това. Хоп. Да се хващаш. Може би ще стане окей. Сега ще направим, може да направим и така. Ето нещо е такова, което да се хванете. Затова няма да е истинска, нали няма да е истинска стена. Това може да направите чертеж такъв. Ама аз вече имам такава стена някъде на вилата му. И така. Окей. Да продължаваме. Така, момент. Да сме готови. Хоп. Започваме с квадратче пак. И го отцветяваме. Ето. Ето ще направим за последна хватка. Ето това. Така. Сега може малко да ви разместя, защото сега ще отцветяваме цялото нещо.
Хоп, както имаме ето това, цялото, започваме да го оцветяваме. Така. Започваме. Ето. Така. Да наместим листа. Сега взимаме хлебни гуми. Имаме ето тази първо. Чакай, трябва да си захванете хубаво листа, но в момента, нали, държа с едната ръка камерата, с едната ръка гумата, но няма значение. Ето така. Супер стана, много добре. Сега, като ставим това, взимаме ето тази гума. Трябва само, че да я отворя някак. Така, добре, по-скоро няма да я ползваме тази гума, защото това не ни трябва, а може и да ни потрябва. Така, отиваме да вземем обикновена гума. Така, ето ми го НССР. Отваряме НССР. И имаме гума. Ето. Сега се връщаме да се видим картината. Хоп. И това, което сме отцветили не където трябва, го махаме с ето така. Хоп. Махнато. Така. И сега имаме много добра позиция. Сега продължаваме така да правим. На мен е сега трудно, защото снимам с едната камера. Едната ръка снимам, а с другата рисувам. Няма значение. Така. Ето как изглежда картината. Сега вие може да си направите някакво човече или нещо друго в картината. Аз сега ще напиша тук. Трябва да се напиша името. Така, ето ми го името. И надявам се да ви харесало това видео. Моля ви да се абонирате за канала и довиждане!